аз задавам въпроси такива. Защо при най-разпространената игра в спорта в света, разпространения спорт, популярен спорт в света, футбола, такива развиващи страни като Уругвай, Парагвай, Перу, Аржентина, Нигерия, Камерун, да не говорим за Бразилия, където не съществува авторитет на спортна наука. Тези страни са развиващи и въпреки това футболистите на тези страни, на големите форуми, на световните първенства, побеждават такива страни като Русия, която претендира за много развита наука и другите страни. I have been asking myself a question, why such countries as Uruguay, Paraguay, Peru, not even to mention Brazil, have incredible achievements in, say, football. Considering that those countries do not have a stable sports methods or academic sports development. And yet they have better results in comparison to other countries like Germany or Russia, which have been studied sports as an academic for a very long time. Втори въпрос. Защо изчезнаха универсалните спортисти, примерно в леката атлетика, от 100 до 800 метра можете да побеждават. 100 метра плюс скок на дължина, троен скок и така нататък. Сега вече в 100 метра, който победи 100 метра, не побеждава на 200 и обратно. The other question that I have been asking myself is why such universal athletes do not exist anymore. Why it is so difficult to be good in different disciplines, such as only 100 meters or jumps. Are these athletes who do only one discipline, they do it well, but it is almost impossible to be good in a lot of disciplines at the same time. Защо десетобойците в една от 10 дисциплини нямат постижение на състезател, който само в едната дисциплина се състезава? Те имат някакви средни постижения на всичките тези дисциплини. The same question is with athletes who train 10 different disciplines. They have a mediocre scale of good results for each sport. They're not at their best at one of those sports because they try to perform good in all the 10 of them, which prevents them from being good at only one sport. Четвърти въпрос. Защо представители на животинския свят поддържат и развиват своите физически качества по друг модел на действие? При тях не съществуват периоди, раздели, макро и микроцикли. And the fourth question that I've been asking myself was why, when observing animals, for instance, they don't have micro and micro cycles. They don't have leisure periods, and they are all the time active. Те нямат процентни натоварвания, там 50%, 70% и т.н. Там има само максимално натоварване. They don't have performance of 80% or 70%. They have only performance achievements for 100%. Да, при тях all of the time. При тях качествата, специалното качество при тях, с което те обезпечават живота, е на свръхниво. The way that animals prey, whatever they do it best and they do it at 100%. This is the way they survive. Тази вечер ще се опитам да отговоря на тези въпроси. And tonight I will try to answer all those questions in my lecture. Първото е това? Това на Кирилия.
примерите не са толкова академични. Не са академични, но винаги, когато разговарям с моите опоненти, трудно ме разбират. И така, нека да ме извиня аудиторията, но с такива по-прости примери ще се послужа. Please excuse me for the simpleness of those examples, but every time when I talk with opponents who do not share my point of view, I have found that this is a simple method of explaining the way I think and the way muscles work, and this is a simple way to present it graphically, even though it is not an academical way. Това е една парна машина, As you can see, this is a train with coaches, която извършва някаква работа. which is performing a certain function. Ако се представим, че мускулното влакно и то също върши работа, We can compare this to a group of muscles or to a muscle fiber, which also performs some kind of duty. то също така извършва динамична работа. It also has dynamic function. Тук, разбира се, има разлика между машината, мъртвата и живата машина. Аз ще посоча тези разлики. Naturally, there is a difference between a living organism and this machinery, and I will try to talk about them. Но ето при функция тази машина, когато работи, изразходва, впрочем не това. Друга слайд? Кой ще бъде първи? Първата, тази, да. За която пушека показва, че тя работи. The smoke indicates that this is a functioning machinery. Тук също са две малки парни машини. Those are the same engines, Но тук няма пушек, значи те не работят. but they're not functioning. Когато работи тази машина, изразходва своите ресурси. When this machinery is at work, it is using up its resources, Енергетични и пластични материали. energetic as well as plastic. Когато те се изчерпят, те прави съобщение там, машиниста прави съобщение на централно управленческо устройство. When the resources are emptied out, then there is a signal sent to the central control unit. То от своя страна подава сигнал на депа, On its behalf, it съхраняват тези материали. it contacts those depots which have the energy that the machine needs for in order to continue working. И те по някакви транспортни системи обезпечават машината с тези материали. And those depots are present the necessary energy back into the machinery. They feed it back. Тези малките не функционират, не работят, те не изразходват, няма сигнал до това и не получават нищо. The little ones are not active right now because they do not send a message that their resources need to be refilled, and that is why they're not functioning at the moment. Това е. Тук обратно. This is the reverse situation. Малките машинки работят, изразходват, те подават сигнал и чрез транспортни системи получават As you can see, that those two smaller изразходваните ресурси. engines are working at the moment. It is because they have sent a signal of the need for the depots to be refilled. And so naturally the central control unit would send water or whatever energy is needed back into them in order for them to function. Така е в живата природа. Мускулните влакна, когато изчерпят своите ресурси, гликоген, това, липиди, там, масни киселини, ферменти и прочие, те подават сигнал до централна нервна система
и тя от своя страна включва депата и чрез кръвта, това е кръвоносната система, те получават нужните материали и продължават своята работа. This is the precise way that a human body would function, or human muscles, or any living organism's muscle function. That when there is a lack of energy, there's a signal sent to the brain, which on its behalf would provide them with glycogen and whatever else needed for them to function, energies, through the blood circulation system. До тук механизма е един и същ. Up to here, the mechanism of the way they work is absolutely identical. Но разликата между живата и мъртвата машина е такава. But the difference between the living organism and the machinery shown here is as follows. Тук сме включили малките. Now we have switched on the little trains. Когато те функционират, това е закон в живата природа, функцията изгражда органа. This is a law in organics that the function builds the organ or the muscle. Когато функционират, те увеличават, изграждат нови структури. And when they function, they form new structures. On the example shown, they're growing. Първо увеличават ето това е пеща, в която се поставят въглища. First of all, this is the coal storage, if we're talking about the train, so it will extend its size. В живата природа това се получава чрез увеличаване броя на митохондриите, само че някъде да пишат тук да не рисувам. Няма. Не, то тук може да пишете на това. Не. Това стана кириота, там. Митохондрии, това са As they enlarge their size, there's the number of дали ще виждате. Това е клетка. Това е ядро, а това е цитоплазма. Тук се намират едни органели, които имат форма на чехъл. This is a human cell, and in the cytoplasm of it, they're swimming those organelles which have this shape and form. В тях се намират цитохроми, т.е. това се казват кристи, това не е важно, но цитохроми, където веществата, като влязат тук, се разпадат на енергетични субстрати, т.е. улавят се. This is basically how the energy received into a cell is deformated, so the cell could use the energy provided. И затова те се наричат силови станции на клетката.